Честит празник на всички ангажирани с мисията Bloomberg TV България. Казвам мисия, защото нещо подобно извършиха създателите на този уникален за България формат. Бизнес телевизия, насочена към широк кръг зрители. Всички тези българи, интересуващи се, искащи да получат актуална информация за случващото се на финансовите пазари, за банковата система, за местната, за водещи световни икономики, всички те получиха своята телевизия в лицето на Bloomberg TV България. По мое мнение, като един от редовните зрители на тази телевизия, не мога да не те отбележа факта, че има едно постоянно подсилване на програмното съдържание. Вече има достатъчно актуални информационни, аналитични, дискусионни панели, което, по мое мнение, е стъпка в правилна посока. Към всички тези искам и се да вярвам все повече млади, находчиви българи, интересуващи се от икономика и правене на бизнес. Още веднъж да ви върви по вода Bloomberg TV България.